Ela até nem viste. Ot Ivan Vazov. Се то се вик ме среща, изпраща по пътя, кръчми, по хижи, ума ми размътя. Отбивам се в селското бедно жилище, картина плачевна душа ми покъртя. Елате ни вижте. Пот, гола пръст, смрад, дим, стени окадени, тъмничен въздух, в полумрак потопени човеци и дрипи. На същото гнище лежи скот и стопан. Духовно сближение. Елате ни вижте. Зла бедност, неволя, души затъпели, набърчени булки, деца застарели. Къс, ръжено тесто в пошливо огнище, загрява се там за гърла изгладнели. Елате ни вижте. Тегло запустение. Дълбока неволя живота от радост, от всичко оголя. Тор мръсен смърди сред трънливо дворище и болести. Смърт тук боравят на воля. Елате ни, вижте. И вечно труд тежък и пот непрестанни, и пак оскудия и дни окаянни. Зло входа за смях и за песни за прищи. Тук бедност вековна е гост постоянни. Елате ни, вижте. И чупи се воля и дух от хомота на нужди в дълбока нощ гасне живота. Ни луч от съзнание под покрива нищи. Човекът словесни паднала е до скота. Елате ни, вижте. Елате ни, вижте, той моли и стене. Вие, мъдри велможи, от нази гое, на миг напуснете там вашето тържище на шуми на фрази богато платени. Елате ни вижте, вие, дето в покои и палати стоите, нас приближете, вие, славни, вие, сити. Зърнете през нашето изгнило плетище и може би вам ще настръхнат космите. Елате ни вижте. Тогас за народа се бихте смислили и срам, огрезение бихте сетили. И вашето сърце с болка забище. О, доста на думи сте нази любили. Лате ни вижте. Слушахте стихотворението на Иван Вазов. Елате ни вижте. До нови срещи, мили приятели!